Тук обаче, преди да ни е свършило времето, искам да ви покажа нещо за един гигант на изчезналата в България. Завод, който прави заводи. Знам, че не знаете какво е това. Това се нарича тежка индустрия. Не е на килограм тегло, а е завод, който прави заводи. За какво става дума ли? За това става дума, бе. Заводи Радомир. Нека да ви го прочета, дано не ни свърши времето. Бързам. Заводът за заводи Радомир, гигантът, който трябваше да произвежда машини за цялата индустрия. Край Радомир, край село Червена могила, през втората половина 70-те години започва строителството на един от най-мащабните индустриални проекти на България. Ще правя коментари. Замисълът е огромен да бъде създаден комплекс за тежкото машиностроение, който да произвежда оборудване за другите предприятия, не просто отделни машини, а продукция предназначена за изграждането и развитието на цели индустриални производства. Това е индустриализация. Това е технологическа самодостатъчност. Това е реална икономика. Това е промишленост. Това е да имаш, а не да имаш дългове. Затова постепенно се появява и неофициалното име – Заводът за заводи. Строителството започва през 1976 година, а първите производствени мощности започват работа през 1985. Това е проблем, защото точно тогава дойде на власт Горбачов и точно тогава започнаха насила да чупят, да трошат, да спират, да развалят всичко, което работеше. 1985 година. Не е успял да се развърти. Продължавам. Официалното откриване на завода за тежко машиностроение Радомир е през юни 1986 година. Вече Горбачов шета. Мащабът е впечатляващ. По проект завода трябваше да достигне годишен капацитет от 240 500 тона машиностроителна продукция. Не е продукция за бита, а машиностроителна. В изграждането му са вложени около 1,4 милиарда лева по разчети от началото на 90-те години. 90-те години е малко вече така друга работа. Смисъл лева вече не е друг. Лева вече е друг. За оборудването са привлечени и чуждестранни технологии. Сред доставчиците е японската компания Kobe Steel, чието оборудване, Kobe Steel, това означава стоманата на Кобе, а не стил. Стил, стомана. Чието оборудване е определено като уникално за времето си. В огромните производствени халета се появяват тежки металорежещи машини, леярски и ковашки мощности и оборудване, предназначено за производство на големи машини и съоръжения, като в Япония, бе. Но зад впечатляващия размер на комплекса има сериозен проблем. Всъщност аз ви казах кой е проблем. Той се казва Горбачов и перестройка. Производството така и не достига планирания мащаб. Просто не му стига времето. Според данни, представени в началото на 90-те години, когато вече е ясно за какво ставаше дума, през 1989 година, когато всичко беше вече за унищожение, производствените мощности са били натоварени едва на 12,5%, през 90-та година на 5,8%. Как да се натоварят, когато Горбачов започна да разрушава това, което има, да не говорим, че не позволяваше да се прави това, което трябваше да се произведе. Ние привите екипа на Горбачов, българските перестройчици, Луканов, Петър Младенов и всичките тук неговите Огнян Дойнов и прочее, които започнаха да забиват нож след нож в гърба на тато. Те това правиха. Те унищожаваха предприятията. По заповед на Горбачов, разбира се. За периода 1980-90 година произведената продукция е оценена на 602 милиона лева социалистически. Умножавайте ги с оглед на влизането ни в еврозоната, смятам, че трябва да ги умножавате от 50 до 75 сегашни по паритетна покупателна способност. От 50 до 75 тия 602 милиона лева, докато инвестициите са многократно по-големи. Разбира се, такова нещо се прави, за да се изплати за 15-20 години плюс, а не за 3-4 години. Никой не прави такива огромни предприятия като търговска операция, дето купил за 10, продал за 15 и спечелил веднага 5. Това не се прави по този начин. Колкото по-голяма е инвестицията, колкото по-голямо и сложно е предприятието, от това по-сложно няма, от тежкото машиностроение, то се изплаща с десетилетия. Навсякъде по света, не само в България и не само в социализма. И тук започва спорът, който и до днес не е приключил. Спорът е измислен, да ви кажа честно. Бил ли е заводът прекалено голям за българската икономика? Веднага отговарям не. За тогавашната икономика си беше адекватен. Уния хора умееха да правят разчети, уния хора знаеха как се работи с информация, уния хора наистина. Не знам дали продължаваме се чуваме, защото ми показва тук, че върти змейчето, може би с интернет трафика има проблем, дано да ме виждате. Уния хора правяха икономическите планове както трябва. Така че отговор на този въпрос, били ли са нереалистични производствени планове,
Или по-скоро бил ли заводът прекалено голям за българската икономика? Не е бил прекалено голям. Всичко е било изчислено. Но идва 85-та година, идва Горбачов и за съжаление пусковия му срок съвпада вече с точно този период, когато самите предприятия, за които е трябвало той да работи, те вече са под удар и естествено той също е под удар. Административно-политически. Били са нереалистични производствените планове, били са реалистични до 85-та година. Но той навлиза като пусков период след 85-та година, за съжаление. Липсвали ли са пазари? Пазари си имаш. Но след това съветските другари казаха, няма да ви пускаме повече на нашите пазари. Съответно, пазарите оттам изчезнаха, като започнаха да казват, ние вече ви продаваме енергия и горива. 89-та година, началото на октомври месец, на една конференция в Бояна, беше Николай Ришков. Николай Иванович Ришков, един от представителите на тяхното политбюро, тогава дойде в България и каза, от тук нататък ще плащате руските енергоносители за долари, въпреки че те самите десетилетия наред практически ни забраняваха да имаме долари и работихме с превод на рубла, откъде да ги вземеш? И второ по друга цена. И трето, митата за българските стоки обяви Николай Иванович Ришков за руския, за съветския пазар, все още имаше Съветски съюз, се качват многократно, което означава, че пазарите започват да изчезват. Това беше тяхно административно решение. Не наши погрешни разчети, а тяхно административно решение. Като в построяването на този завод в Радомир, те също участваха. Имам предвид тези не Горбачов, а преди Горбачов, които бяха. Те също участваха. Или предприятието имало технологичен потенциал, който просто не е получил достатъчно време да бъде развит. Частично да. Частично да. Времето, политическото време се има предвид. Истината вероятно е по-сложна. Истината е крайно интересна, но наистина изисква определено познаване на много от процесите, които тогава се случиха. Това днес е почти забранено или в най-добрия случай е просто забравено. Единици сме тук такива като мен, дето се опитваме все пак да разкъсаме пелената на лъжата и на измамата за това време, за да ви кажа какво наистина е било тогава. Още преди промените са правени опити. Промените имат предвид колонизацията, която естествено има деиндустриализация. А това е тежка индустрия. Значи първо трябва да попадне под унищожение. Още преди колонизацията са правени опити за международно технологическо сътрудничество. В документалните материали се посочват договорености с японската Kobe Steel, както и проекти за сътрудничество с германската Flender. Като ви казах, че сме работили с Западна Европа в това число, ето ви го потвърждението. За голямо габаритни редуктори, не знам, че не знаете какво означава това, голямо, сложно и важно нещо. Много ценно, много не всеки го прави, да го кажа по този простичък начин. Част от тези планове не се осъществяват. Разбира се, току-що ви казах защо. След 1990 година идва най-трудният период. Той не е труден, той е просто смъртоносно унищожителен. Пазарите на Съвета за икономическа взаимопомощ се разпадат, разпадна ги Москва, днешната в това число. Производството спада, разбира се, защото част от суровината също трябваше да дойде оттам. Огромният комплекс вече трябва да се оправи в съвсем различна икономическа среда. Тоест няма икономическа среда, има политически правила, които забраняват промишленост и индустрия и унищожават и по-малките и по-успешните предприятия. През 1991 година дейностите в комплекса са разделени между 5 различни компании. Производството на машини и оборудване продължава чрез тежко машиностроение, значи все пак напълват, опитват се да оцеляват, което в последствие преминава през приватизация и промени в собствеността. Как иначе? Така огромният завод за заводи постепенно престава да бъде единен гигант. Значи все пак е имало вкусни парчета там, не е ли? Днес част от наследниците на комплекса продължават производствената дейност. Упорити хора, бе. Бест техника ТМ Радомир, например, се определя като наследник на завода за тежко машиностроение и продължава да работи в индустриалната зона на Радомир. Но първоначалният замисъл вече го няма. Няма го онзи единен комплекс, който е трябвало да бъде един от центровете на българското тежко машиностроение. Останали са огромни халета, машините, архивите и спомените на хората, които са работили там. И една история, която е много по-сложна от простото. Преди работеше, после го затворих. Тук въпросът е друг. Беше ли завода за тежко машиностроение Радомир провален гигант или недовършен индустриален проект, който не получи шанс в новата икономическа реалност? Преди малко вече ви отговорих на този въпрос. Има ли бивши работници и инженери сред вас? Какво се произвеждаше във вашия цех? Какви машини помните? Разкажете. Този път особено ще ни интересуват спомените на хората, които действително са били вътре. Приложили са няколко фотографии, ще ви покажа само една. Чакай да ви покажа по другия начин. Мисля, че е малко по-добре. Ето така да ги извикам като
изображение. Се надявам да е по-интересно. Ето така искам да ви ги покажа, да се разпънат както трябва. Ето така да ви покажа. Следващото искам да ви покажа. Ето това също е оттам. Ето така изглеждаха нещата. Следващото също искам да ви покажа. Така беше външния вид. Даже и цветни фотографии имаш там. Представете ли си? Ето ви. Следващото ето тази. Искам и тази да ви покажа. Хората бяха сериозни. Хората бяха хора на труда. Това бяха хора с самочувствие. За съжаление, тук вдясно виждате Горбачов. Налагаше се просто, за съжаление. Ето това искам да ви покажа. Даже надписа не е успял да остане. До някъде остана. Само до някъде. Ето това. Огромен размах. Огромен размах. И това последно. Всъщност не, още 3 има. Още 2 има. Тази. Огромен размах. Просто тогава ставаше ясно защо България беше космическа страна на 26-то място в света. На 26-то място в света по индекс на човешко развитие. Тогава човек разбира. Огромната част от всичко това, дето гледате вътре, беше произведено в България, включително и този камион, който го виждате. Сега пирони не можем да направим. Добре, мисля да поприключим, да се върнем към този вариант. Материал за размисъл. Ако някой от вас наистина е бил или родителите му са работили в Радомир, там Радомир имаше и фармацевтика. Далеч не е бил само този завод. Много неща имаше. Всеки български град имаше огромно количество предприятия, но за съжаление нещата стоят вече по този начин.